сметка към община Видин за такса смет. Това призова в онлайн брифинг лидера на социалистите Димитър Велков като мярка за подпомагане на лечебното заведение. Затова ще настояват социалистите на заседанието на Общински съвет. Те поискаха, изпратиха по-скоро искане за извънредна сесия. Нека да чуем какво каза Димитър Белков вчера. Те искания като представители на голяма част от гражданите на територията на община Видин и на област Видин са да бъде свикана едно извънредно заседание на Общински съвет на община Видин, на което да се предприемат редица мерки за омекотяване на тежкото влияние от коронавируса. Искаме на първо място да отпаднат задълженията на МБАЛ Света Петка АД към община Видин. Задължения, които са генерирани и натрупани главно от такса смет. Смятаме, че в тази ситуация, ако общината с друго не може да помогне на Видинската болница, то нека поне не я рекетира и да не се събират тези пари. Защото по-добре да се помогне с нещо, отколкото по този начин да се процедира. На следващо място ще искаме на това извънредно заседание на Общинския съвет да се излезе с ясна позиция. Позиция към Министерство на здравеопазването и към държавата, кризисния щаб. Нека Видинската болница да получи 100% от годишния си приход на месечна база, докато трае кризата. Падането на Видинската болница, както и други болници в Северозападна България, ще се отрази изключително тежко на целия регион, който ще бъде отрязан. Виждаме, че в Белоградчишката болница положението не е никак розово. Нещата са изключително тежки, напускат лекари. Нека да се опитаме това да не се случва и във Видин. Един от начините, като държавата гарантира през касата, че ще бъдат изплатени 100% от годишния приход на месечна база. И то само докато трае кризата. Това е необходимо, защото рязко падат приходите на всички болници, в това число и на Видинската, което се дължи от намаления прием на пациенти в момента, спирането на плановите операции, както и от страх от самите граждани, породен от коронавируса. Също така искаме обещаните пари за лечение на пациенти с коронавирус да бъдат преведени незабавно на Видинската болница, за да могат те адекватно да лекуват днес, сега тези пациенти, а не след 1, 2 или 3 месеца, когато вече кризата ще е отминала. За да може адекватно да се лекуват болните, трябва да бъдат подсигурени средствата, които им бяха обещани. Само да вметна, че по наши данни около 1000 лева на ден е лечението на един болен с коронавирус, който е закачен на респиратор. Това са суми, които са непосилни за малките болници, които нямат възможностите на големите частни болници, които са в София и другите градове. И затова трябва да ни се обърне специално внимание. Защо не тези болници да бъдат и защитени? Ние от доста време настояваме да има такива болници, които да гарантират конституционното право на всеки един гражданин на Република България, а именно достъпа до здравеопазване. Така че нека да се излезе с една позиция, една молба, да се разгледа това наше виждане по въпроса и нека да се направят стъпки към обособяването на такива защитени болници, по примера, който го имахме по-рано за защитени училища и така нататък. Наистина в Северозапада положението е тежко, хората са бедни, има нужда от такива мерки, за да
може тия хора да се лекуват адекватно. В тази връзка настояваме отново за създаването на фонд здраве. Ние изработихме нормативната база за фонд здраве, заедно с колеги от други политически сили в Общинския съвет, но упорито председателят на Общинския съвет и управляващото мнозинство не желаят да вкарат поне в пленарна зала за обсъждане това, което сме изработили. Един добър документ, който сега би бил от полза на всички, които са засегнати от тази криза. И на лекарския персонал, и на пациентите. Проличава си ясно, че още преди повече от 7-8 месеца, когато настоявахме да бъде създаден такъв фонд, ние сме били абсолютно прави. И това е нещо, което ще допринесе за развитието на здравеопазването във Видин и достъпа до здравеопазване на видинските граждани. Настояваме също така на следващо място за спиране на харченето на капиталовите разходи, които общината е предвидила за 2020 година. Нека тези пари да бъдат оставени на страна, да не се харчат, за да се види в каква степен ще бъде засегната община Видин от тази криза. Нека след това тези пари да бъдат похарчени за разрешаване на проблемите, които ще бъдат създадени от кризата с коронавируса, икономическата и здравна така. Настояваме да бъде помислено и за малките самоосигуряващи се лица, голяма част от които плащат патентен данък. Нека този данък да бъде преизчислен и да отпадне за периода на извънредното положение. Иначе, виждаме, че от страна на община Видин има някои добри мерки, които те са предприели, като например да отпадне тротуарното право да не се плаща за периода на кризата, както и други мерки, които те са предвидели, наемите, които се плащат към общината също да отпаднат. Това са добри мерки, но нека да бъдат разширени и с патентния данък. Защото много хора в момента, които си плащат патентния данък, като фризьори, обущари и така, таксиметрови шофьори, не генерират никакви пари в момента, не могат да си покрият, деца казват, дневните режими за ток, вода, храна и така нататък. Това е което смятаме, че е необходимо в момента да се направи в община Видин. Това смятаме, че ръководството на община Видин също трябва да предвиди. И нека всички политически сили се обединим, за да може общината да преодолее по-лесно тази криза и да нямаме големи проблеми, каквито гледаме, че има в другите държави, които за голямо съжаление са в много по-тежка ситуация в момента.